Защо биодинамично земеделие? Ами защото сме избрали първо биологично. Да, и за да има по-високо ниво, всичко да е по-истински, по-точно, избирам биодинамично. Самата думичка биодинамично се състои от две части. Биос и динамис. Едното е, при едното се спазват принципите и методите за екологична продукция, а с динамиса се намира точното време на дейността в градината с цел да намалим труда, да получим по-висок резултат. Тук включваме природата и космоса да ни помага. Това е цялата истина. Значи, то е много простичко, въпреки че е голяма наука. Значи, включваме дейностите да бъдат на определено място и в определено време. Значи, отиваме сутринта и ще работим на лехичката, където има кореноплодни. Защо? Защото в момента Луната се намира пред съзвездието Дева, примерно. А съзвездието от Дева е земно съзвездие, което излъчва земен импулс и подпомага развитието на кореноплодните. Значи, работейки и там, ние отваряме лехичката с кореноплодни за енергията, която идва от космоса, от съзвездието Дева, да ни помага в работа. По-добър резултат, по-добро качество, по-леко се работи, по-малко труд на тази дехалотива, защото ни помага космос. Затова този елемент е, значи това е нещо като да стигнеш до 10-ти клас биологично, а пък да отидеш над 11-ти вече биодинамично. По-висок етап, по-умно, по-чисто, с по-голям резултат. Това е проблема. Да. В България има ли биодинамично земеделие? Освен при нас, не съм запознат, частично може би някои изпълняват. Както говорихме преди малко за този човек с розите, той само една част от елементите на биодинамиса използва, времето на прибиване на реколтата. А за да кажеш, че изпълнява всички изисквания както трябва, има няколко допълнителни. Значи над биологичното надграждаш. Използване на биодинамични препарати за земята. Те са два. Препарат 500 и препарат 501. Това са кравешки тор в рог от крава и силициев двойкис в рог от крава. Това са два препарати, с които пръскаме земята и растенията, когато порастат. Целта е да вкараме елементите на космоса, които са минали през кравата, чрез храната в земята, да я подобрим, да я направим по-жива, по-жизнена. И с силициевия препарат подобряваме структурата на растението. Особено в житните култури става стъблото по-здраво, никога не поляга, по-добра фотосинтеза се получава. Значи използва се финно смлян планински кристал, който е събрал много слънце, много енергия. И втората част е използване на биодинамични компостни препарати. Доказано е, че има разлика в живота на растения, хранени с обикновен компост и хранени с компост, от който има биодинамични препарати. Те са пет препарата, които се поставят в компоста и така се наричат биодинамични компостни препарати. Те се правят от различни растения и части от растения и фактически става, вкарваме планетната система, слънчевата система в компостната купчина. Има много специалисти, които са изследвали растенията, отхранвани с такъв компост. Само два примера бих дал. Значи има изследвани растения, от които ползваме корените за храна. До 30% повече коренова маса, по-качествена е получена, когато компостът е бил такъв. И второто, захарно цвекло. 28% повече захар в цвеклото е получена, което е отгледано с такъв компост. Нали, правен, залага се опит, една леха с такъв компост, другата леха с биодинамичен компост и по този начин се получава разликата, се вижда, че има голяма разлика. Третото е използване на календара, по който се работи. Значи не можеш да искаш сертификат по биодинамични методи, ако не си спазил календар. Календара се спазва за работа в самата градина. Кой ден, какво трябва да правиш най-добре. Това е най-доброто, което може да се постигне. Значи това са трите различни неща, които
потвърждава, че ти работиш по биодинамични методи. Може и е допустимо частично да спазваш някои неща, но не можеш да получиш сертифициране. В България в момента и няма такава организация, която може да сертифицира биодинамични фермери. Само германска и австрийска има в Европа Деметър, която сертифицира по този начин. Но трябва те тя да се докаже, че действително използваш тия моменти и в работа ти помагат тези неща. Тази година каква беше за земеделие? Какво наблюдавате? Значи много трудна година, още с пролетта. Много резки климатични промени, които не влияят добре на растенията. Имаше период по седмица и половина, по 10 дена с много дъжд, след това седмица и половина хладно, след това седмица и половина, примерно или една седмица много горещо, температури, които други години не са и не е имало сега. Днеска, доколкото така грубо се спомням, 52-и ден, когато от нашия район не е валяло дъжд. Това го предсказа Мариятоносчев с календара, който излезе в началото на годината, че има много, ще има много климатични особености. Особено на някои растения. След това имаше насищане на атмосферата с кисели елементи, валя два пъти киселинен дъжд. Тези домати, които не бяха защитени с чадър отгоре, листната маса пострада и за радост така се възстанови после още един път, даде реколта добра. Но по принцип тежка година беше, с особена зима, не студена, с малко сняг, но два пъти вали мокър сняг, тежък, който причини много щети и на дърветата в гората, и на лошните дървета. И трудно нещата върват, винаги нарушава се режима на работа. Сутрин трябва да отива човек по-рано, да може да използва хладните дни. Особено проблеми имаше при поливането в тия горещи дни. Земята много гореща, като пусне студена вода, става стресиране на растенията. Трябваше да се правят водоеми, да застоява водата. Но пък, ако сравним така с други години, горе-долу реколтата е нормална. Проблеми имаше с въшките. След тези дъждовни периоди винаги масово се появяват въшки, но много активно движение на мравките, които разнасят въшките по дърветата. Налагаше се няколко пъти третиране с тоници от куприва. В някои случаи не помагаха, отидохме на биологичните препарати Нимазал, който предпазва. Имаше нападения от гасеници, имаше много бръмбари, различни бръмбари се появиха, които още при цъфтежа на гроздето, този лъскавия майски бръмбар, който се нарича, махнатите бръмбари, голямо нападение имаше на цветовете на ябълка, които изгризват тиченките и не може да се образува плод. Много оплаквания имаше от ябълковия плодов чевли, също голямо нападение на ябълки. Имаше обикновено други години без третирания, нямахме такива проблеми. Но изживява се всичко това. Нали, когато има голямо биологично разнообразие, ако една част от реколтата получи някакви проблеми, пък другата се запазва. Ето сега, за сметка, да кажем, на ябълките, на ягодоплодните култури, които бяха по-малко от горещините, се получи по-добра реколта от гроздето. Така че природата винаги компенсира, стига човека да има в градината си много неща. Интересно, друго е проблема с... Значи много трудно тази година стопаните, които гледат ягоди, ще получат нови растения за расажа. Горещината не позволява да се вкорени лъстунката на ягодата, която се пуска, и то засъхва много бързо младата пъпка, която търси влажна земя, за да пусне коренчета веднага. И са, тези, които искат да отгледат, са принудиха да съкръщават лъстуната още на първата пъпка, за да може поне тя да даде на ново растение, особено там, където ягодовите насъждения са четвърта година и се налага подмяна вече на ново. Трябва да имаш откъде да получиш нови растения, тъй като не трябва да има голямо доверие към това, което се прилага на пазара. Не се знае
каква чистота има раса, да тя човек сам да си произведе такива неща. Така че, за разлика от миналата по-трудна година за нас, повече сме изморени не физически, а психически от промяните, които стават в природа. Да. Как се развива биоземеделието в България? Това е много трудно да се обясни, много тежък проблем. Аз преди малко, нали, като говорихме, така споменах, че за разлика от това, че имаме много хубав план за развитие на биоземеделието, перспективен в България, в момента резултатите не са добри. Не се получава подкрепата от държавата, която трябва да има за всеки биологичен фермер, да може да стартира, особено в началото, първите години, да може да бъде подпомогнат, да тръгне по-смело, поне да се поеме, примерно аз бих предложил на млади такива фермери да се поеме сертификата няколко години да се заплаща от държавата. Може да се намерят средства за това. Дават се средства за неща, които според мен не са толкова важни. Например, както е обработката на дека. В Добруджа се плаща, в някои случаи се фалшифицира, че площа е засадена, с хилядите декара вземат много пари, без да произвеждат нещо за пазара, само фиктивно засяват семена, за да има зелено и се снима от хеликоптера и ето работи с земята и за сметка на това, че се работят толкова декара, той получава толкова пари. Би било редно да има една по-строга система на отчет в Министерството и някакъв регистър, в който да се водят на отчет всички хора, какво произвеждат, къде е местото, да се подпомагат сертифициращите организации, да не бъдат само контролни органи, а и помощни органи, да има в тях, при тях специалисти, или в тези областни съвети на земеделие, които има всяка област, на практика аз лично не съм получавал никаква помощ от тях. И не знам какви им са възможностите да дадат съвет. Ето, те трябва да информират всички земеделски стопани за появата масово на някакви вредители, да се знае, нали, има еди какво си, утре трябва да се пръска, да се регулират тези вредители. Няма такова нещо. Сега срещам така в песата обнадеждаващи неща за пари, за повече подпомагане, да получат фермерите помощ по-навреме. Имаме проблеми и с биоземеделието, особено с биологичното животновство. Малко са фермерите, не е достатъчно за производство, а пък това, което виждам, защото съм сред хората и в голямите градове, и в биомагазините, непрекъснато остава все по-голямо търсенето, а няма предлагане. И аз често им казвам, те ми се сърдат някой, че казвам, че само след няколко години ще има такова търсене, а няма да има предлагане, защото ако сега купуват такива продукти, които, защото са все по-още по-скъпи на пазара, само по-богати хора, след време и хора, които искат да отгледат здрави деца, и те ще си търсят такива продукти и ще търсят пари да си купят. Няма да има откъде да го вземат. И все още вървим под този път, че винаги нещо съмнително има в магазините, дали тази стока е такава или някаква. Още по-строг трябва да бъде режима на етикиране на тия продукти. Да се знае кой е произвел, кой е сертифицирал, каква трайност има, какво е вложено в него, всичко. Да може човек да е сигурен, че когато купува една храна, тя е чиста, истинска. И трябва да отидем, според мен е много важно е да започне едно масово обучение на хората, които се занимават с земеделие. Дори да не станат биопроизводители, да спазват някакви норми на торене, някакви норми на прилагане на химикали. Не можеш да пръскаш земята с хербициди по няколко пъти на годината и да смяташ, че си произвел някаква продукция за храна. Тя ясно веднага е замърсена още с пръскане. Да не купаем, трябва да пръскаме плевелите с препарати да го унищожаваме. Така, що се отнася до това, че смятам, че има бъдеще, това е истина. Значи, не трябва да се допуска на европейския пазар за бъдеще, когато вече има възможност повече хора да работят начин, продукция, която не е биологична. Се отива към ограничаване на продукция, която
и знаем, че са вложени много толкова, много препарати. Прави ми впечатление напоследък, ето сега чета един анализ от института Пушкаров на земя, една земя, която хората искат да направят черешова градина. Съветите им са да се пръска сега веднага с хербициди, да се унищожат плевелите, за това да се лове дълбоко, да се хвърлят торове, толкова килограма суперфосфат, толкова килограма амони възсилител, за да се догони качеството на почвата, което може да се постигне с един обикновен компост или суборски тор, преработен добре от добра ферма, където не са използвани много такива хранителни добавки на животните, и да се постигне същия ефект. Ако отвориш някой вестник, който, да кажем, хобби фермер или вестник за градината, първите, които прочетеш, са 5-6 препарата, с които трябва да пръскаш чреди, какво си става, нападнати са растенията с това. Никой не е наясно, че има и други методи в тия издателства да дава съвет на хората, че може и по друг начин нещата да бъдат постигнати, което на практика ние го показваме като резултат. Затова е нужно, според мен, една система да преминат всички земеделски производители на едно обучение, да са повече пари да се отделят за обучение на фермерите, за да има по-добър резултат след това. Те ще се върнат тия пари във вид на инвестиция, във вид на производство, продукция, качествено произведена, няма да има загуба. По-добре така, отколко да даваме на някой, който работи или не работи земя, и да го задоволяваме. Едновременно с това смятам, че е редно да се мисли за една система на оземляване на безработни, които да работят, да им се помогне, да им се даде земя, ако работят сериозно завинаги, да остане тяхна, даже да им се даде финансова помощ за стартиране в началото, да може да тръгнат нещата. Достатъчно от 110 да тръгнат истински, това ще бъде достатъчно. Вместо да се дават помощи, които са равни или по-голями на една обикновена пенсия на един човек, работил 20-30 години за държава. Такава помощ получава без работа, а нищо не дават на държава. Има земя, тя пустее, трябва да се работи. Какво ще кажеш на тия, които сега предстои да започнат? Значи ще им кажа по-смело да започнат. Винаги ще имат нашата подкрепа, помощ, съвети да тръгват. По-добре да тръгнат по-рано, дори да сгрешат малко, не е толкова фатално и страшно, а да по-добре да, отколко да мислят и да се чудят и да се страхуват да стартират. Особено когато са млади хора, да вземат земята и да почват да работят. Постига се всичко, може дори. В момента на работа ще учат, ще добиват опит и ще могат да постигнат добър резултат. По-смело. Това е съветът.